And I give you the word to you, Benzi, okay? To start now, right yes, now? It is. Yes, it is. You can start. Yeah. Добър вечер, колеги. Добра среща и се надявам да имаме една много интересна среща с професор Силверио Ди Рока. Едно от моите открития за тази година. Човек с изключително голям опит, човек с невероятни знания в посturологията, който за мен лично откри още една парадигма, този път в посturологията, и се надявам споделения опит с него да бъде полезен за всички вас. Той ще се представи лично, ще имам честта да превеждам за вас, така че давам думата на професор Силверио Ди Рока. Your turn, професор. Okay, thank you so much. Thank you so much for your words. Yes, and let me put myself in, and I have to say hello, everybody. Yes. Искам да се представя, да ви кажа здравейте. And I'm very happy to be here today. I'm very happy, and the presentation, I think, will be very good presentation for everybody. Това ще бъде една добра презентация за вас. And to introduce the collaboration between our school and the Bulgarian Posturology Association. Колаборацията между нашето училище и Българската асоциация по посturология. And that will be the beginning, I think. This will be the beginning of our collaboration. Това ще бъде само начало на нашето взаимоотношение. And I think the presentation. Yes, Professor, show the presentation on the big screen, please. Okay. I will put the presentation in the big screen. Okay, I will share the presentation. All right. Sure. And today, I think that will be a good time to present the collaboration. Време за представяне на нашите взаимоотношения. Do you see now the presentation? Yes. Professor, please present yourself as a beginning. Okay. Yes. Okay. I will present myself. Okay. I am the Professor Di Roca, and I'm the director of the M.P.R International School. И съм директор на M.P.R Международното училище. And our school is an international school. We teach all around the world. Е международно, има представителство в много места в света. We teach in America, Europe and Asia. Ние преподаваме в Америка, в Европа, Индонезия. And then now we are trying to open the school in your country, in Bulgaria, with the collaboration. Подобно училище и в България. With the collaboration of the Posturology Association. С колаборация с Българската асоциация по посturология. And today you are in the virtual classroom of our international school. Сега вие сте в виртуалната класна стая на нашето училище. And the purpose of today's meeting is to introduce all of you in the diagnosis and therapeutic protocol of the M.P.R. Сега целта е да ви представя нашето училище. Based in posturology and posturometry. Посturологията и постурометрията. With our holistic and interdisciplinary protocol. С нашият холистичен и интердисциплинарен протокол. We have teaching for more than 3,000 professionals around the world. Ние преподаваме на около над 30,000 души по целия свят. And I would like to express my sincere gratitude to Dr. Ventislav Stov for the collaboration with us in your country. За колаборацията, която установихме. And we go now to the presentation. И сега вървим към презентацията. За да добавя, че той е професор в Торино, преподавал е в Испания, в Италия, в Мексико, в Индонезия и наистина е с много сериозна професионална кариера.
в голяма степен свързана с пострологията. Познава повечето хора като Брико, при когото учил, познава Мерсман и още много други, но това е отделен разговор. Нека започнем презентация. Let's go, професор. And I dealing with the posturology since 1987, many years ago. Аз съм в пострологията от 1987 година, много години. Много давно. And we teach in America, Europe, and Asia this protocol that I create that is called M.P.R, Miofunctional Postural Rehabilitation. Това, което създавахме във времето през тези години, е този миофункционален постурален M.P.R, миофункционална постурална рехабилитация, M.P.R протокол, който прилага в пострологията. I created this protocol 40 years ago. Аз създах този протокол преди 40 години. Because I understood there is not a common language. Защото разбрах, че няма общ език between the whole medical sciences. Между всички медицински науки. And it is important to speak the same language. И е много важно да имаме такъв общ език. To communicate between the disciplines. Между различните дисциплини. And in our school, the same reflection. This is the meaning that we have in our school. If you have the only tool is a hammer, you will see everything as a nail. And that is why we think that super specialization is very short mind in medical sciences. Please slowly, професор. Ясно е, че в цялото това знание, когато имаме само едно знание, ние всъщност няма да направим нищо. Вижте мисълта на Абрахам Маслоу, че само когато имаме една цел, това е като един чук и с него можем да забиеме само един пирон, ако имаме само едно отделно знание. And what is M.P.R? Какво е M.P.R? It's a diagnostic and therapeutic method. Това е диагностичен и терапевтичен метод, that use tools of the different disciplines. Той използва инструменти от различни дисциплини. And the purpose is to balance the stomatognatic system with the tonic postural system. Равновесието между стоматогнатната система и цялата постурална тонична система. Many years ago, I tried to change the paradigm. Преди много години аз се опитах да променя парадигмата. To move from local, fragmented approach to global and holistic vision. За да премина от конкретния, тесния подход към глобален такъв холистичен подход. And to move from individual to interdisciplinary. И да се придвижа от отделното към интердисциплинарното взаимоотношение. The objective was a very professional change point of view. Целта беше много конкретна. Професионалистите да говорят един същи език. This message is to inspire all health professionals to keep the open and curious mind. Целта беше да всички професионалисти да запазят любопитството по отношение на цялото тяло. To explore new perspectives, new knowledge and innovative ways. Да използват своите знания в изследването, холистичното изследване. Only by remaining open to changes. Само с това да бъдат готови за промените. Same reflection can also apply to the super specialization. Същия подход касае и супер специализацията. That all of them see the patient through the eyes of their specialization. Защото всеки от тях гледа през очите на
тясната си специализация. And thus make a restriction in diagnosis and therapy. Създава ограничения в диагностиката и в терапията. In summary, M.P.R is not a simple technique, it's a method. Всъщност M.P.R не е една техника, а това е метод. Its objective is to achieve a precise and stable balance between craniofacial system and tonic postural system. Да се достигне до един прецизен баланс на стоматографната система с постуралната тонична система. That is the goal. Това е целта. To have good rehabilitations in all medical sciences. За да имаме рехабилитация от всички медицински дисциплини и науки. The objective in our method is to identify the priority. Целта в нашия метод е да установиме приоритетите. What does that mean? Какво означава това? It means determining which factor is causing the greatest disturbance to the systems. Това е да се определи кой фактор има най-голямо влияние за промените. Once the primary disturbance is identified, the Когато goal се is to идентифицира temporarily neutralize the aggression. Когато се идентифицира този агресор, тогава ще се реши и проблема с тази агресия. And that will allow us to have a good rehabilitation. И това ще ни даде възможност за една добра рехабилитация. Diagnosis to achieve the priority, the main disturbances into our body. Да определи основните въздействия, основните причинители за ситуацията. To achieve this result, за да постигнем този резултат, a proper neurological integration of the system is essential. Основното е определенето на сензорите в тялото. Only through correct communication and integration between the body. Основно с комуникация и разбиране на тялото. When neurophysiological coordination is restored, then we will have a good rehabilitation. Please slowly, професор. Когато имаме добра интеграция на тези рецептори, тогава ще имаме we will have what? We will have a good and permanent stability. Ще имаме добра и постоянна рехабилитация. This integration is the foundation. Тази интеграция е основа of the long-lasting rehabilitation. За продължителна рехабилитация. These are the three fundamental questions we have to ask to ourselves. Трябва да си зададем три основни въпроса. Why? Защо? This refers to diagnosis. Защо това е свързано с диагнозата? When? Кога? This define the priority of action. Кога да се определи приоритета и въздействието? And how? И как? That refer to techniques, therapeutic и как това се отнася към техниките на въздействие? And it's the last one, not the first. Това е последния въпрос, не първия. To achieve this result, за да постигнем този резултат, a proper neurological integration is essential. Неврологичната интеграция е основна. To have a good balance between systems. За да имаме добро взаимодействие на системите. All techniques that achieve this goal physiologically, всички техники за да постигнем тази цел, are non-aggressive. Почна обучение. Митко, изключи си микрофона, Митко. Добре.
Ама веднага го изключи. We have some microphone open, I think. Yeah. Митко, изключи си микрофона. Питвам. Долу вляво имаш мик on. Напри го мик off. Okay, M.P.R is an integrative method M.P.R е един обединяващ метод, that treat the patient in a functional way. който третира пациента по един функционален начин. We cannot achieve this alone. We need different specialties working Ние together. не правим това отделно, ние имаме нужда от различни специалности като въздействие. And we need to work together. И имаме нужда да работим заедно. We need a common therapeutic protocol. И имаме нужда от общ терапевтичен протокол. The result is to speak the same language, Резултатът да говорим един и същи език, diagnostic and therapeutic. диагностично и терапевтично. This is the only way Това е единствения начин, to a true interdisciplinary action. за да имаме интердисциплинарни действия. If we talk Ако the same говорим language същия език, един и същи език, and we have the holistic objective и имаме together, холистични цели, тогава ще успеем. why is diagnosis? Защо? Въпросът е свързан с диагнозата. When is priority? Кога определя приоритетите, And how is technique? а как определя техниките, с които действаме. And this is the last one, not the first. И той е последен въпрос, а не пръв, както обикновено. How many of you have that kind of patient I will show you? Колко от вас са имали пациенти като тези, които ще ви покажа сега? If you see that, Ако видите това, it looks at a short arm, изглежда като че едната ръка е по-къса. but Но if we put two cotton rolls, ако сложим едни памучни ролки, magically the магично, arm is growing. магично ръката пораства и те се изравняват. We Памучни annulate with the cotton roll анулираме с памучните ролки the negative effect негативния ефект of the stomatognatic system на стоматогнатната система. over the muscle change. Over The muscle change. Върху мускулните промени. Always Винаги dysfunction of the stomatognatic system дисфункцията на стоматогнатната система affect the muscles. въздейства на мускулите. This is the example. Това е пример. If you see that patient Ако виждате този пациент, have postural problems, има постурални проблеми, stomatognatic system problem, стоматогнатни проблеми and convergence problem, и проблеми с конвергенцията на очите. who start first? С кое се започва първо? The dentist, Зъболекара, the posturologist, постуролога, the physio, физиотерапевта, the optometrist. офталмолога. M.P.R is designed to answer that question. M.P.R дава възможност да отговорим на този въпрос. The same here. Същото е тук в този случай. Different specialties involved. Различни специалности с въздействие върху тялото. And normally, when we treat the patient, Нормално ще третираме пациента, we interfere each other ще влияем един на друг. because we don't have a really interdisciplinary protocol. Защото
Ние по принцип нямаме интердисциплинарен протокол. And imagine if that patient also И този had път също a true shorter leg. и истински по-къс крак. Реално по-къс крак. That is an anatomical problem. Това е анатомичен проблем. The same here. Същото тук. This is a real scoliosis. Това е реална сколиоза. How we treat it? Как ще въздействаме тази сколиоза? And here И тук is prevention. важна превенцията, профилактиката. If we treat in that moment during the growth, И ако ние въздействаме по това време на растежа на детето, the patient do not arrive like this in the то няма future. да се развие до това, което виждате в бъдеще. And here the same. We have oculomotor system, Имаме проблем с околомоторната система, stomatognatic system, стоматогнатната система and postural problem. и постурален проблем. And that is a problem of super specialization. И това е проблема на суперспециализацията. The patient goes to a Пациента surgeon отива при хирурга, with pain in the lumbar area, има с болка в ломбарната област and because the only tool и защото has единствената цел is surgery, и единствената цел в хирургията he operate е the да lumbar. оперират. И те оперират ломбално и виждате Patient carry on with the pain, пациента продължава да има болка обаче. and the surgeon operate a little bit up, Тогава хирург оперира малко по-нагоре and patient carry on with the pain, и пациента продължава да има болка. and slowly do different surgeries, Различни хирурзи but the patient still with pain. и пациента все още е с болка. Why? Защо? Because he is looking only with the eyes of surgery. Защото той гледа само с очите на хирурга. Here is another case. Това е друг случай. This is a functional scoliosis, Това е функционална сколиоза, not a real scoliosis, не е структурна сколиоза. related with Свързана stomatognatic system с and postural disease. стоматогнатната система и с постурални отклонения. And the same here. Същото ето тук. Most of the scoliosis are functional, Голяма част от сколиозите са функционални that we can treat и if ние we можем approach, да въздействаме. if we approach an holistic И имаме point of view. холистичен подход за това. Here, chronic patient, Тук такъв хроничен пациент. the whole life stay like this, suffering, Цял живот стои така трудно. and nobody do an holistic diagnosis. И никой не е поставил холистична диагноза до този момент. All of these patients, more or less, follow the same path. Голяма част от тези пациенти върват по един и същи подход. This is very funny. Това е много смешно. We call Madame Rose. Ние наричаме това мадам Роза. Is has pain and going to all specialties. И ходи при всички тия специалисти, търсейки And go with the same pain, върви с една и съща болка and the specialist says, in my point of view, is health. и за всеки специалист тя е здрава. That is common in the whole world.
И това е в целия свят едно и също. And all these patients who have different symptoms, И всички тези пациенти, които имат различни симптоми, different relapses, become psychiatric patients може да са и психиатрични пациенти with tablets, с таблетки. because every one of us look our Защо? point of view. Защото всеки от нас гледа от собствената си гледна точка. Sorry. And then, are we prepared to neurological integration? Готови ли сме да лекуваме с неврологична интеграция? The answer is no. Отговор е не. And then, if you physio do this, Ако вие сте физиотерапевт, който прави това, if you are an osteopath, do only ако this. сте остеопат, правите това, And worse, if you are a dentist, do only this. а ако сте зъболекар, правите така. That's funny, but it's our world. Everyone, Смешно, но това е нашият свят. Навсякъде. everyone see in our point of view the patient. Всеки гледа от собствената си гледна точка пациента. But the tip of the iceberg is the symptom. Това е типът на така наречения симптом на айсберга. But the big is down the water. Но голямото, важното е отдолу под водата. And that the causes. И това са причините. And we never investigate the causes. И ние никога не инвестираме в такива курсове. We treat the symptoms. Ние въздействаме, третираме симптомите. Point of view. Гледната точка. Виждате Who ли? has right? Кой е прав от тия двамата? Both. И двамата са прави. Depending the point of view. Зависи от гледната точка. Here, dentists look this. Зъболекарът гледа това. Medical doctors, another part. Лекарят гледа другата част. Physiotherapists, the same. Физиотерапевта също. Osteopath, the same. Остеопета по също. Podastria, the same. Подолога. И той гледа по такъв начин. But the body is not divisible. Но тялото не е разделено. Many years ago, Преди много години this professor, професор Musi, was a very nice dentist in Italy. който бил Just много study, известен зъболекар в Италия, just study the connection изследва връзка между between craniofacial system and the rest of the краниофациалната body. дисфункция и стойката. 1936. Вижте, 1936 година. He studied how the jaw position Вижда can как affect the body. изследва как позицията на челюстите въздейства на тялото. That pictures are very old. Тези снимки, както виждате, са доста стари. Perhaps we forgot that studies. Защото ние сме забравили тези изследвания. And body balance. When we're talking about body balance, Тялото е в равновесие. we have to talk about mind, biochemistry and structure. За да бъде в баланс, ние трябва да мислиме за мисълта, за структурата и за биохимията. За да бъде тялото в баланс. That's why I create the integrated interdisciplinary Затова protocol създадох many този years ago. интердисциплинарен протокол преди много години. It is active that adapts every patient. Той е активен, защото адаптира развитието на пациентите. It's integrated. Different disciplines work. И интегрира работата на различните специалности. Interdisciplinary. И е интердисциплинарен, because different disciplines work with the same point of view. Защото различните дисциплини работят с една и съща гледна точка. And the M.P.R, Miofunctional Postural Rehabilitation, И миофункционалната постурална рехабилитация is the tool
for this interdisciplinary protocol. Е целта и средството за този протокол. Why is myofunctional? Защо е миофункционално? Because it's physiological, obtain a physiological neuromuscular balance. Защото това е физиологично невромускулен баланс. It's postural. Той е постурален. Because to the rehabilitation of craniofacial system and the rest of Води the до body. рехабилитация на стоматогнатната система. And rehabilitation because balance all the systems. И рехабилитационен, защото балансира всички системи. And then I try to explain the concept of M.P.R. Ще се опитам да ви обясня същността на M.P.R. If you compare the brain with the PC, Ако сравним мозъка с един компютър, you will understand the proprioception. вие ще разберете проприоцепцията. The brain, that means our computer, Мозък е нашият компютър. receive information Получава информация through our receptors. от нашите рецептори. Imagine if our receptors are working bad. Представете си, че тези рецептори работят лошо. The answer will be a bad answer. И отговорът ще бъде неправилен. Лош. In a PC, if a hacker В нашия компютър може да има хакери, attack the PC, които атакуват нашия компютър. we know we cannot put a new software И ние знаем, че не можем да имаме нов софтуер, because it's not working well. защото не работи добре. For that reason, we have an antivirus. По тази причина, примерно, иначе в другите компютри има антивирусни програми, To protect our PC. за да запазят нашия компютър. The brain have not antivirus. Но нашият мозък няма антивирус, за разлика And от the wrong information is coming also if it's wrong. И грешната информация пристига, независимо, че е грешна. For that reason, in M.P.R, По тази причина в M.P.R we create an antivirus. ние създадохме такъв антивирус. The name of the antivirus is sensory deprogramming. Името на този антивирус е сенсорно рецепторно депрограмиране. Deprogramming. And the philosophy is very simple. И философията е много проста. If you have a wrong information, Ако имате грешна информация, you need to deprogram the receptors. трябва да депрограмирате рецепторите. That allows to have a good myopostural balance. Това позволява един добър миопостурален баланс. And then you can reprogram the И receptors. след това вие може да направите репрограмиране на тези рецептори. The diagnosis of M.P.R is simple. Диагностиката в M.P.R е проста. It's clinical, instrumental, and complementary analysis. Клинична, инструментална и общ анализ. Технологичен анализ. Clinical, we study oculomotor system, В клиничната ние изследваме околомотарната система, the postural analysis, правим постурален анализ, the stomatognatic system analysis, анализ на стоматогнатната система and the foot support analysis. и на подалната опора анализ. Instrumental, we use the posturometer. Инструментите, които използват, това е постурометрия Posturometry and stabilometry. и стабилометрия. And the complementary analysis, А този комплементарен анализ we have studied food intolerances and amino acid deficiencies. изследваме нетолерантността на храните и аминоацидните дефицити. With this, we can arrive to a good diagnosis. И така, по този начин ние стигаме до добра диагноза, To identify the priority. за да идентифицираме приоритетите. And then we have the first tool, the sensory deprogramming. И така имаме първата цел, депрограмиране на сенсорите.
на For the рецепта. eyes, for the oculomotor system, За we очите have proprioceptive magnetic field. имаме проприоцептивни магнетични полета, магнитни полета, извиняйте. For the stomatognatic system, За стоматогнатната система during the growth, we have на растежа craniofacial orthopedic. имаме краниофациална ортопедия. In adults, you have the body equilibrium device. За възрастните имаме така наречения body equilibrium device. Това устройство who annulate the aggression, които анулират агресия на функцията. For the foot support, we have опора, magnetic fields, имаме магнитни полета and proprioceptive insoles. И проприоцептивни стелки. And for the biochemistry, за биохимията, we have diet and detoxification. Имаме диети за детоксификация. And for the reprogramming of the sensors, след това за репрограмирането на сензорите, in the oculomotor system we have exercises. За окуломоторната система имаме упражнения. For the stomatognatic system, during the growth, на систем, по време на растежа, we have craniofacial orthopedics. Има краниофациална ортопедия. In the adults, the functional reprogrammer. За възрастните функционален репрограматор. And for the foot, за краката, we have physiodynamic insoles. Имаме физиодинамични стелки. And for the biochemistry, we have diet. We have probiotics. Имаме пробиотици. And reparation of the gut. Of the intestine. Reparation и възстановяване на чревната, на микробиом. And the protocol is simple. И протокола, M.P.R протокол е прост. We divide in dysfunctions and dysmorphisms. На две понятия, дисфункция и дисморфизъм. The dysfunction always cure. Дисфункцията винаги се лекува. The dysmorphisms we improve the situation. За дисморфизма ние можем да подобрим ситуацията. The therapy, we have shock therapy. За терапия ние имаме така наречената шок терапия. To eliminate the symptoms. За да елиминираме веднага. And the real therapy is deprogramming, balancing and reprogramming. Истинската терапията е депрограмиране, репрограмиране и балансиране, уравновесяване. Let me tell you how the craniofacial system как действа на краниофациалната система. Is a big disturber of the posture. Краниофациалната е голям вредител на стойката. Affect directly the muscle change. Директно влияе на мускулните вериги. The changes of the jaw position. Промените в позицията на челюстта. Affect TMJs. Въздействат на темпоромандибуларната става. And the brain have only one defense. И мозък има само една защита. Is bruxisms. Това е бруксизма. Bruxisms is not a stress. Бруксизма не е от стрес. Is a defense. Very bad defense. Това е защита, лоша, но защита. To protect TMJs. За да запази темпоромандибуларната става. To kill the teeth. To destroy the teeth. Да убие, да разруши зъбите. And the situation is always worse. You can never stop. И ситуацията се влошава, тя не спира като развитие. The change of the positions like this, how is affecting the body? Промената позиция по този начин въздейства на тялото по този начин. And the most dangerous situation is
the retroposition with Най-тежката ситуация е когато имаме ретропозиция на челюстта the loss of vertical dimension, с загуба на вертикалните съотношения на челюстта. which is affecting cranial muscles and neck muscles. Това въздейства на черепните мускули и на мускулите на шията. Then slowly is going to the neck, И полека от шията, then to the back spine, слиза отзад на гърба, and slowly go into lumbars and affect the whole body. отива надолу, ломбалната област и на цялото тяло. Different samples. Jaw position, postural alteration. Девиация, постурално увреждане. Девиация на челюстта, постурално увреждане. Symptoms, the common symptoms. Общи симптоми. Headache, neck pain. Болка в шията, дифузни мускулни болки. Symptoms in TNJs, etc. Симптоми от ставата. The jaw is affecting the hypoconvergence directly. Ставата влияе директно на хипоконвергенцията. One of the most important receptors of the tonic postural system. Един от най-важните рецептори на тоничната постурална система са очите. And affect the posture. И въздейства на стойката. We have to find the causes of the problem, not Трябва да намерим just the причините на symptoms. тези причини, не само да действаме на симптоми. And we need a special protocol to work together. И ние имаме нужда от специален протокол, за да работим заедно. M.P.R is an holistic protocol. M.P.R е такъв холистичен протокол. And the possibilities Какви are са a lot. възможностите на M.P.R? We create teams all around the world Ние създаваме екипи навсякъде по света, that work with the same point of view, които работят с една и съща гледна точка. we create in physiotherapies techniques Подготвяме за терапевтични техники, that will relieve the problem които permanent. ще решат проблема за постоянно. The same in osteopathy Същото правим и с остеопатия и остеопатите. and all medical science working И всички with a physiological медицински rehabilitation. науки работят за физиологичната рехабилитация с продължаващи резултати, дълготрайни резултати. With the M.P.R, we can understand each other with the Така, same language. Ние можем да се разберем с един и същи език. We create international networks all around the world. Създадохме международна мрежа по целия свят. I hope shortly we create in Bulgaria this international network. Надявам се така ще включим и България в тази мрежа. All around the world they work connected. Те работят свързани, тези екипи. We have an holistic diagnosis, Правим холистична диагноза the same protocol. с един същи протокол We can communicate together. и можем да комуникираме заедно. And the posturometer Това, което се ползва connect е така наречения постурометър, който е изобретен от него. connect all medical sciences with the Той diagnosis. свързва всички медицински специалности с същата диагноза. It's an special instrument, Това е objective instrument специален обективен инструмент, with a special protocol of diagnosis специален протокол за диагноза, that can analyze the body posture който and in very анализира short time стойката за много кратко време. we can arrive to the problem directly. Ние отиваме към проблема директно. Той използва технологията и разбирането на капанджи. It's created with the Kapanji concept. На основата на концепцията на капанджи. And the bed device is a very important tool in M.P.R. Много интересен инструмент е този Body
еквилибриум девайс, който е създал също той, който се използва за депрограмиране. That allow to eliminate immediately the Той dysfunction позволява да се елиминира директно дисфункцията of the big disturber of the posture. на големият нарушител на стойката. Mandibular deprogramming. Той се използва за мандибуларно депрограмиране. Patients with problems that Пациенти with с bed, проблеми with с този bed бед при equilibrium затворена of your уста body се вижда долу, може да видите в средата как се променя натоварването в килограми на това дете при слагането на това устройство. deprogramming and reprogramming is our meaning. Нашата цел е депрограмиране и след това репрограмиране. Bed is a good tool for deprogramming. Бет е добро средство за това депрограмиране. We also use with athletes Ние използваме това също и за спортисти, to better performance. за по-добро представяне. Athletes that with bed Атлети, които с бет, they increase the performance. подобряват тяхното представяне. This is a research I did Това са изследвания, които направихме in Switzerland with sportives. Швейцария, спортисти. How annulating the craniofacial system Как dysfunction, анулирахме краниофациалната дисфункция they increase the performance. и това подобри тяхното представяне. Гледайте долу в средата как се вижда равновесието на килограмите. And that is a patient that I want to share with all of you. Това са пациенти, които искам да споделя с вас. This is a patient in Argentina Това е пациентка в Аржентина with a very chronic disease с много хронични заболявания. for years, more than 10 years. Повече от 10 години. And our team there, medical doctor, dentist, physiotherapist, and osteopath, Лекари, зъболекари и остеопати, they apply the M.P.R protocol. прилагайки M.P.R протокола, And then with a basic diet, основна bed, диета, and physical rehabilitation, физична рехабилитация. and she improved the situation in 3 И тя months. всичко това подобри ситуацията с нея. Може да видите. The changes. That is a chronic patient Това treated беше with хроничен M.P.R. пациент, въздействан с M.P.R протокол. with our teams working together. С нашият екип, който работеше заедно. And that is prevention. I want to share before finish the prevention. Искам да кажа за профилактиката, превенцията при децата. Childs treating in early age with craniofacial orthopedics. Ранни години с миофункционална ни средства. Slowly, Бавно, during the growth, they по време на change. растежа се постигнаха тези промени. They improve the situation, Подобри ситуацията, and then not only local, но не само not only teeth, you will не само see, зъбите, както виждате. that was orthopedics, rehabilitation, physical rehabilitation, and orthodontics. Рехабилитация и ортодонтия. And slowly, we are right to the end. И бавно стигаме до края. Good local result, Добър локален резултат. but more important is По-важно е the posture. стойката. How this young lady Как тази will never have problem in the future. няма да има повече проблеми в бъдеще. The balance of Баланса, the body. който виждате, следете долу в средата цифрата, която се получава. And obviously the smile. Yeah? И очевидно и усмивката. We see the beginning, the face, and how it's changed. И промяната. A big job.
but that's the result. Голяма работа, тежка работа, но си струва резултат. As a conclusion, M.P.R allows Като извод, M.P.R позволява to work together in a работим simple way заедно по един прост начин with a lasting physiological result. с продължителен резултат. M.P.R is a good protocol to work together, all M.P.R е medical добър sciences. да работим заедно като в различните медицински науки. Our meaning is first to not разбиране. harm Първо не вреди, както казва Хипократ. Hippocrates, the father of the medicine. Бащата на медицината. The M.P.R fundamentals is the basic course. If you want to go deeply, M.P.R е основен курс, който се провежда от нас. if you want to go deeply to the concept of И the вие можете да M.P.R, влезете по-дълбоко в тази концепция на M.P.R. this is a course that you have the whole tools, the whole diagnosis to И в work. този курс ние подготвяме за целият курс цялото въздействие. Our lectures are in our application. We have recorder lectures, live sessions, and practical sessions in place. Ние провеждаме лекции, живи обучения, практически workshopи, индивидуални и групови. And I hope shortly we'll start in Bulgaria our courses also with the Posturology Аз се надявам, Association. че скоро в България ще направим такива курсове. And also you are invited to come to Cordoba, where is Но our вие physical добре school. дошли да дойдете в Кордоба, където и ние бяхме скоро с доктор Мандо. Едно прекрасно място. And thank you so much, Venti, for Благодаря ви. your effort. Благодаря на всички за вниманието. You did a very good job promoting the M.P.R, and I hope shortly we will Колеги, това start. е слабо докосване до M.P.R, както разбирате. Maybe some questions, Yes, професор. if you have question, here is. Колеги, You can. ако имате някакви въпроси, заповядайте, може да видите биографията на професор Дирока. It's a short biography, yes. Докато чакаме въпросите. Имате думата. Пуснете си микрофона, ако имате желание да зададете въпрос. Аз ще направя възможното да преведа. Заповядайте, колеги. If you want some question, I am here, okay? Професора чака лекциите. Чака въпросите. You have a lot of people today, 51 people that is into the 51 души registration. участват в момента в курса. Това е доста приятно изненадано, това сериозно участие. Имам един въпрос. С какви видове терапии са приложени по време на лечение с Какви видове? Какво разбираш под видове терапии? Какво примерно разбрах, че примерно хранителен режим, друго какво примерно са като въздействие са предприемали, за да има такъв стабилен резултат при пациента. Professor, the question is, what kind of different therapies you use during the treatment of the patient? Please repeat. Yes, we have a protocol, as I told you before. Let me share and let me stop sharing, okay? We have a protocol based in two different tools. Ние имаме протокол, който е с две основни цели. The deprogramming tools депрограмиране and the reprogramming tools. И репрограмиращи цели. In the middle, по средата, we have postural rehabilitation. Имаме постурална рехабилитация. The deprogramming tools депрограмиращите средства is to intervene with the oculomotor system, да въздействам върху околомоторната система, with the craniofacial system, краниофациалната система, the foot support, подалната опора and the biochemistry of the body. И на биохимията на тялото. With this, there is a special protocol. It's very difficult to explain the protocol in 1 hour. Да ви обясня съвсем целият протокол, най-малко 1 час. With the diagnosis,
с диагнозата, we individuate ние индивидуализираме the priority. приоритетите, кое е And най-важно. with this diagnosis, we И apply the protocol. С тази диагноза ние прилагаме протокол. The protocol of deprogramming Протокол за депрограмиране and the protocol of reprogramming. и протокол за програмиране. It's very, very difficult to explain in 1 hour the whole protocol. Много е трудно да обясним за 1 час целият протокол. Сега само, колеги, мога да кажа едно докосване до тази идея за R.M.P. Да. How do you perform the detox? The detox is Как прилагате protocol. Въпроса на detox. Как прилагате детоксикирането? Да. The detox is when we have intoxication of the body. Когато имаме интоксикация на тялото. For different causes. Поради различни причини. That interfere with the good function of the muscles. На добрата функция на мускулите. If you don't clean, ако вие не почистите the body, тялото, the therapies will collapse. Терапията колабира. Why? Защо? Because muscles are under intoxication. Защото мускулите са под интоксикация. And you cannot do a good rehabilitation. И вие не можете да имате добра рехабилитация. If the muscles are intoxicated. Ако мускулите са интоксикирани. We use homeopathy. Ние използваме хомеопатия. For detoxification. There is a kit. Ние имаме кит. Call it detox. Наречен детокс. With that kit, we clean the body. Тялото. And then we can individuate the causes of the и след това можем intoxication. да индивидуализираме причините за интоксикацията. And then we can treat it. И след това може да въздействаме. This is the protocol of M.P.R. Това е част от протокола на M.P.R. Thank you. Други въпроси, колеги? Доктор Стоев, имам един въпрос. Слушам. Този депрограматор, който поставя като шина, има ли нещо общо с... и може ли да се направи паралел с това, което вие правите на ръбцова захапка с талпач? Лично ще отговоря не. Не, това е всъщност професор, question is about reprogrammator, what you show, reprogrammator on the teeth, which is produced by the dentist. Yes, that is a special. I tell you something about reprogrammation of the craniofacial system. When we deprogram the system, first we annulate the aggression. Отначало, когато сложим този бед, шината, ние правим депрограмиране на системата. And then, и след това, the dentist зъболекаря will find ще намери the central relationship of the jaw, ще определи централната позиция на долната челюст and the vertical dimension. И вертикалните размери. There is a course we have for dentists, special for dentists. Това е специален курс, който имаме за зъболекари. To find the exactly jaw position and the exactly vertical dimension. Точната позиция на челюстта и точните вертикални съотношения. In balance with the body. В баланс с тялото. Where we have to create the occlusion. Където ние създаваме новата оклузия. We change the protocol. Всъщност шината, която използвам Ганчо, е всъщност шина за депрограмиране само. А онова, което той показа, е вече за репрограмиране, което се изработва допълнително заедно с зъботехника, като се определят вертикалните взаимоотношения. Excuse me, professor, I explain what means in dental point of view. Yeah, the dental point of view is very, very
different than the general deprogramming and reprogramming, in our point of view, денталният поглед е доста различен, като депрограмиране и като репрограмиране от традиционната гледна. we need to find a good balance of the craniofacial system да намерим добър баланс между краниофациалната система with the rest of the body. с останалата част от тялото. And then И след we това, create the occlusion with и след това ние prosthetics, създаваме orthodontics or orthopedics. дали с ортопедия, дали с... Ясно ли е така? We use orthodontics, orthopedics and prosthetics. But first, we found преди всичко, the good balance of the craniofacial system. ние определяме добрия баланс на краниофациалната система. Deprogramming and reprogramming. Депрограмиране и репрограмиране. We Professor, call- please Yes. explain for our colleagues what you means as a craniofacial system, because that's Yes, craniofacial system is a term we use in our school. This part of our face is a stomatognatic system. В нея стоматогната система е само една част от нея. We call that stomatognatic system. Това ние наричаме стоматогнатна система. И знаете, че има гнатолози в България, но те се занимават само с една част. And this is the cranium. След това има черепа. In the cranium we have vision and ears. В черепа ние имаме зрението и ушите си, слухови апарат. Both cranium Заедно. and stomatognatic system Черепа и стоматогнатната система is craniofacial system. това е краниофациалната система. It's all. Това всичко заедно той го разглежда като краниофациална система. Това е различно от нашата гледна точка, както знаете. All integrated. We Всичко това е cannot treat just here. И не можем да третираме само тази част, долната, да речем. А please explain gnatology като part of craniofacial system. Gnatologic is regarding stomatognatic system. Gnatology is TMJs, muscles, teeth, function of a stomatognatic system, not just TMJs. Стоматогнатната система не е само ставата. Please repeat that because the connection was a little bit falling. The Repeat. connection between, that is important topic. Normally, Това е важен момент. Normally we see only teeth, maximum TMJs. Ние обикновено стоматология да гледаме зъбите и най-много ставата. But the whole system Но is цялата working система together. работи заедно. Cranium and face. Лицето и череп. The function of muscles, Функцията. cranial Мускулите. muscles, neck muscles, Крайните мускули. stomatognatic system. Шините It's a мускули, system. стоматогнатната It's a система. system together. Система, която работи заедно. Аз имам въпрос. Да. По отношение на пациентите с сколиоза. Какво още, освен това, което професора представи, включва неговия лечебен протокол при тези пациенти? Използва ли курсети? Специфични упражнения ли прилага? Какво точно се допълва в лечебния протокол на пациентите с сколиоза? The question of our colleague is what you include in your treatment for functional scoliosis, except these tools what you show. Do you use corsets or any other things? I explained something regarding scoliosis and regarding corset. Okay? Ще кажа нещо във връзка с сколиозата и корсетите. Let me share some Ще споделя. draw. Okay? Let me open here something that is better to you to understand that. Okay? As normally I love to draw something. Okay? I share that. Yeah. Let me 1 second. Let me go here.
Okay, let me share here a whiteboard. You see that? Yes. You see Yes, that? yes, Yeah, okay. yes. The corset is Корсета something like this. е нещо като това. Сега ще го You нарисувам. imagine you have a tree here. Let me 1 second. You imagine you have a tree. Yes? Имате дърво, си представете. With the roots here. Yes, okay? С коренето тук. Very bad tree, but imagine that is a tree, okay? Много грозно дърво, но представете си, че е дърво все пак. And you have a wind here. И вие въздействате тук. И You имаме have a вятър. wind. The Yes, tree wind. Вятър. is moving like this. Yes? И той се движи по този начин. Дървото. And what you did, you put here something И вие to put it слагате straight, тук нещо, to put the tree straight. Yes? за да го държи дървото право. Yeah. If you don't stop the wind, Ако вие спрете вятъра, when you take out this here, the tree is coming again like this. и ако вие махнете този вятър, дървото ще се върне нормално обратно на мястото си. If you have the wind here, you have to Ако put има- something for life here, To put something, for the whole life. вие Because if може you да take махнете out, вятъра. Вие if решавате you нещата. take out this, the trees go back to the bad position. Do you understand that? Yes. Ако вие сложите тук това, то ще остане завинаги по този начин, както показва със стрелката. Now, let me compare that with scoliosis. Нека го сравня това с сколиозата сега. You have craniofacial system Имате dysfunction. краниофациалната система, Yeah. You have colon here. имате гръбначния стълб, You have dysfunction in the feet. имате проблем в стъпалата, You have dysfunction here. имате проблем тук, You have dysfunction in the muscles имате проблем в мускулите that is creating functional scoliosis. и това предизвиква функционална сколиоза. If you put a corset here, А ако вие сложите корсета тук, that will be straight. това ще бъде изправено. But if you don't stop this dysfunction, this Но ако вие спрете dysfunction, тези дисфункции and this dysfunction, when you take out the corset, и вие махнете корсета, the scoliosis came again. сколиозата се връща отново. Because scoliosis is not a disease. Защото сколиозата не е болест. It's a dysfunction. Това е It's an adaptation of Това е the colon адаптация на гръбначния стълб by different dysfunctions. с различна дисфункция. The origin is not in the colon. Причината не е в гръбначния, It's not in the muscles. не е в мускулите. Is in different body dysfunctions В that are различните телесни дисфункции, които предизвикват creating an adaptation of the colon. Адаптация чрез сколиозата. Only one case Само един случай is not functional не е функционален, when the colon is bigger than the body. когато гръбначният стълб е по-голям от тялото. Това не ми е много ясно. This is anatomical scoliosis. Това е анатомичната сколиоза. 5% of the population have anatomical scoliosis. 5% от населението имат такава сколиоза. You mean structural сколиозис? Structural, yes it is. У нас е позната като класификация структурната сколиоза. 5% of the population have 5% this от scoliosis. имат такава сколиоза. 95% of the population have dysfunctional scoliosis. 95% са с функционална, както наричаме ние, сколиоза. And we cannot treat that with a corset. И ние това не бива да го третираме с корсет. We treat the dysfunctions, третираме дисфункциите and then we do physical rehabilitation и след and това osteopathy. физична рехабилитация с остеопатия.
and the scoliosis disappear. И сколиозата изчезва. Do you understand that? Yeah? Разбрахте ли това? Мариана? Нямам съмнение, най-малко дори в това. Моят въпрос беше, и който ти, Венци, много добре преведе, моля те, попитай го отново все пак. Освен споменатия протокол, който той маркира, някакви други специфични моменти в плана на лечение добавя ли при пациентите с сколиоза? Ако желая да ги сподели, разбира се. Какво имаш предвид? Просто не разбирам въпроса. Ами има доста други възможности, освен курсета за лечение на функционалната сколиоза. И бих искала да знам той какво прилага, просто да го назове. Професор, the question is, what are different additional ways for treatment of functional scoliosis, except this what you show before? In our point of view, scoliosis is an adaptation of the body на тялото, that created for different dysfunctions която е причинена от различни дисфункции на тялото. That's why our protocol said, затова нашия протокол казва, individuate the dysfunction, трябва да се индивидуализира дисфункцията, take out the dysfunctions, да се премахне дисфункцията, muscles will work better, тогава мускулите работят по-добре, will be in balance, ще бъдат в равновесие, and then do physical rehabilitation. И тогава ще се прави физиотерапевтична рехабилитация. Така че, Мариана, аз бих добавил само това, че се добавят всеки, като се определи индивидуално какви са причините за тази сколиоза, защото не е една и съща при различните хора. Yeah. Тогава This is different point of view, Vince. This is different point of view. Yes? Това е различна гледна точка просто и заради това е може би трудно да се възприема от начало, но нещата са индивидуални, категорично индивидуални като подход. Видях го с очите си в Испания. Благодаря, Венци. Благодаря. Други въпроси има ли, колеги? Ами, понеже времето напредна доста, ще благодаря на професора, но преди всичко искам да благодаря на вас за търпението и активното участие. Thank you, Professor. Thank you so much. Okay, thank you for all of you to stay here with me and waiting. And I hope you enjoy the presentation. I hope. Okay? Окей, всички вас очакваме, ще получите запис от тази лекция, а той пропусна да каже, и всички вие сте регистрирани и сте поканени на неговия основен курс, който ще бъде през юни месец. В Кордоба ще разискваме и възможността да направим и в България такъв курс, но ви казвам, че това наистина е една допълнителна нова парадигма в постурологията. Повечето от вас са вътре в нея и един различен поглед върху лечението на пациентите. Thank you, Professor. I want to tell something for the people. When it's finished the recorder, the people who is registered in our application, и които сте се записали днес, ще получите запис от тази лекция. They will receive the recorder of the lecture. Ще получите запис от тази лекция. Вие сте пратили мейлите си, така или иначе. By mail, yes? Yes. They will receive by mail. With the email they register, they will receive immediately. When the recorder is ready, they will receive the recorder and they can see every time you want in your house. Ще получите записи, може да го гледате колкото искате след това. And I hope I see a lot of you in our courses in the future. I hope. Надявам се да видя много от вас на бъдещите курсове, които ще организираме. And thank you so much, Benzi, for all your effort and for all your collaboration with the school and your association. Thank you so much and see you in the future. Thank you again. Благодаря, колеги, още веднъж. Благодарим и на професора и до нови